Пловдив. С футболната среща между отборите на ЦДНВ и Локомотив Пловдив бе открит футболният сезон в страната. Съдията Таков дава началото на матча. Водният и кален терен не може да попречи на устремната и бърза игра и на двата отбора. Отборът на Локомотив се бори за всяка топка. Объркване пред вратата на военните. Бързо прехвърляне. Удар. Топката е в мрежата. Първата победа на Локомотив и първата загуба на републиканския първенец ЦДНВ.